След дълги преговори, американският сенат одобри помощта от над 95 милиарда долара за Украина, Израел и Тайван. Около 60 милиарда долара от средствата са за Киев, но докато демократите подкрепят пакета, се допуска, че той ще бъде отхвърлен в долната камера, където републиканците имат мнозинство. Причината са исканията им за повече мерки за миграцията на границата с Мексико, което смятат за приоритет. Станахме свидетели на един от най-историческите и последователни законопроекти, минавали някога през Сената. Със сигурност минаха години, може би десетилетия, откакто Сенатът прие законопроект, който толкова силно влияе не само на нашата национална сигурност, на сигурността на нашите съюзници, но и върху сигурността на западната демокрация. Президентът на Украйна благодари на Съединените щати за подкрепата и заяви, че това доближава страната му до справедлив мир и помага за глобалната стабилност. Това е решение, за което работихме усърдно. Решение, което беше очаквано не само от нас, но и от много други нации, особено в Европа. Светът очаква американското лидерство да стане непоколебимо и да помогне за защита на живота и опазване на свободата. Междувременно руски въздушни удари са повредили електроцентрала в Днипро, заради което жители останаха без ток и вода. Силите на Киев са унищожили най-малко 16 дрона камикадзе, изстреляни към източните части на Украйна. В същото време, според Генералния щаб на въоръжените сили, само за едно денонощие е имало повече от 80 сблъсъка на фронта. Украински изследователи заявиха, че Русия за първи път е изстреляла хиперзвукова ракета «Циркон» при една от атаките си. Това е заключението след предварителен анализ на фрагменти, намерени по-рано този месец.